Здравейте, хора! Аз седа в средата на едно гигантско сърце. И не съм от най-влюбчивите хора, ама направихме голямо сърце. Защо? Защото решихме да правим фотосесии за Свети Валентин. Как мина цялото нещо, останете до края на видеото, за да разберете, защото беше доста интересно и предизвикателно. Добре, в началото на годината с Соня и Павел решихме да пуснем един пакет от фотосесии тук в новото студио Motion Labs, което да бъде хем за двойки, хем и за хора, които обожават празника на любовта, именно Свети Валентин. Всъщност сега се сещам, че не сме измислили нищо за хората, които честват другата страна на празника, ами именно Трифон Зарезан. Но, кой знае, може да измислим и нещо такова, докато пусна това видео, нали? Така че се хванахме и направихме едно гигантско сърце. Ей, това, което виждате зад мене. Всъщност, основният инициатор на идеята и Creative Mind в цялото това нещо беше Соня, която даде идеята за това страхотно сърце и една седмица се бори с него, заедно с Павел, за да го направят, да изрежат дупката, да вземат тия фазери или талашити, не съм много сигурен, да ги обличат с всичкия този червен плат, за да може с Даяна, която е нашият модел, да седнем и да направим една много яка фотосесия в студиото. Също така тази фотосесия е и платен ангажимент за един нов моден бранд, Канза, който, разбира се, както се досещате, прави дрехи, и решихме да съчетаем двете неща. Хем фотосесия за Канза, хем първата от, надявам се, многото фотосесии на тема Свети Валентин. Така че изпробвахме хем сърцето, хем си направихме една фотосесия, хем се позабавлявахме. И така в неделя се събрахме всички и започнахме снимките. Разбира се, започнахме с сърцето. То беше първата идея и първата концепция, която имахме за снимки. Като основното предизвикателство беше, колкото и да е голямо студиото тук в Motion Labs, е къде да закрепим това сърце. Защото създавайки сърцето, всъщност за жалост не остана време да го направим мобилно. Това е нещо, над което работим в момента. И първоначалната идея, която беше да го подпрем на една от стените, малко пропадна и затова решихме да преместим цялото сърце до бежевата завеса, която имаме в другия край на студиото. Съответно, друг проблем. Когато го закрепихме, от единия край малко се виждаше от секцията, с която го бяхме подпряли, и така трябваше да намерим начин как стърчащите неща в кадъра да се поприкрият. И слава Богу, радвам се, че такива моменти има, защото успях да си използвам новия обектив. Не съм ви казал, обаче си взех 85 мм обектив на Samyang Mark II на Blenda 1.4, който е страхотен обектив. Добре, пренаредихме целият сет и вече имаме съвсем друга постановка направена. Ето и Соня. И почваме да снимаме най-накрая. Cool. Получава се доста драматичен кадър. Не, ти мога да седиш централно, даже не дей се подпира много на това, за да не те захлупи, но просто може би сложи си ръцете на адка на кръста, малко се завърти, лека чупка в кръста, примерно малко да е разбираш? Добре, готова ли си? Добре. Можеш ли една идея на ляво? Добре.
кажа, може би едната ти ръка да стърчи от единия край. Атка. Атка. Добре. Добре. Можеш ли да направиш Hourglass? Атка. Точно така. Да са по-разперени. Супер, дай. О, това вече е добро. Само че лицето не ти се вижда така. Завърти си главата малко. Така. Супер. Браво. Браво. Супер си. Да. Втората ключова визия, която бяхме замислили, беше снимана на земята. Колкото и странно да звучи, обаче опънахме един дълъг червен плат, който се застъпваше малко с голямото сърце. То, разбира се, не се виждаше във фона. Идеята беше да снимаме отгоре и да хванем малко по-креативна поза, малко по-разчупена поза на Даяна, отново с друг аутфит, така че, нали, да предадем още по-дълбока емоция за Свети Валентин. И тук имаше ново предизвикателство, защото този път снимах с 50-ката на Sigma арт серията на 1.4, която обаче пък е за сметка на това изключително тежък обектив. Значи това е един от любимите ми обективи, с които обожавам да снимам портретна и студийна фотография, обаче е изключително тежък. И тук, като сложим на страна, че обективът тежеше адски много, другото предизвикателство беше, че аз съм сравнително нисичък човек и трябваше да се катера на една стълба, за да хвана идеалният кадър. В главата, по средата на листа, като може да изки. Естествено, аз съм снимала с телефона отгоре. Трябва ли да се вижда цялата? Дай да пробваме и цялата и не. Добре. Смисъл... Чай да видя първо какво ще се вижда от тук. Така, добре. Опитваме втори път. Така вече те хващам повече. Ядем сега какво ще стане. Само краката ти режа, да знаеш. Така хващаш ли? Най-вероятно да. Да. Чакай да видя какво се хвана. Да, вижда се, че са подлепени. О, башки. Еба си якия кадър. Браво. Признавам си, до сега не се бях сещал да се катера на... Така. Чай, че това магаре тежи. Движи ли се? Да. Сега приближавам към лицето, първо ще говориш. Соня, мини от другия край и хвани стълбата. Да, благодаря ти. Какви неща правя за популярност и пари. Само че не ти се вижда хубаво лицето така. Трябва да погледнеш нагоре. Неща да се виждат. Виждат се. Така.
Добре. Въпреки това, нещата се получиха и както виждате, това е един от най-добрите кадри, с които изключително много се гордея, защото наистина се получи адски добре, супер съм доволен от този кадър. И така стигнахме до третата креативна визия. Реално бяхме замислили 3 креативни визии и другото щяха да бъдат чисто продуктови визии. Третата визия, която бяхме подготвили, беше на голямото ни огледало, като идеята беше моделът да напише Канза и де-факто кадърът е отзад нея. Сега малко тук беше по-трики самият кадър, поради простата причина, че там имаме един ръб, който малко пречеше да позиционираме осветлението, но въпреки това кадърът се получи. Защо точно там искахме да го снимаме? Защото имахме готин фон отзад с залепени един вид мудбордове на стената и т.н., които също трябваше да влезнат в кадъра и просто много неща трябваше да се случат. Но благодарение на това, че имаме малък правоъгълен софтбокс, успях да поместя софтбокса в ъгълчето там, което се получава и така застанах зад модела, че да успея по някакъв начин да хвана хем надписа Канза, хем мудборда отзад стената, която се вижда в отражението на огледалото, хем и самият модел. Тъй. И последното, което остана да снимаме, всъщност са продуктовите визии за уебсайта на Канза. Пробвахме и с тях още няколко визии, които също се получиха доста добре. Аз честно казвам съм супер хепи с това, как на един обикновен бял фон, само с смяната на аутфит и 2-3 стола, нали, може да постигнеш доста креативни решения. И накрая завършихме и с едни много готини роклички, едната в черно, другата в червено. Честно казано, червената визия е убиец, просто е убиец. Цялото това нещо беше до голяма степен отново вдъхновено от мотива за Свети Валентин. Така че всичко се въртеше около това. Основната концепция си беше Свети Валентин. Сега, чисто технически да ви разкажа какво точно използвахме. За снимките използвахме студийните светкавици Godox SK400V, които са изключително мощни светкавици. Изключително мощни светкавици и поради тази причина през тригъра за Sony успях да се тъпна така светкавиците, така че едната винаги да е значително по-слаба от другата. Едната ми светкавица, на която бях сложил всъщност този правоъгълният софтбокс, и я бях сложил на минус 2,7 Exposure Compensation, което ще рече, че светкавицата беше наистина много по-слаба, отколкото основната, която си беше на 0 Compensation. И нея я използвах изцяло странично. Идеята на тази светкавица беше да даде просто един малък светлинен контур около обекта, без значение обекта на в случая модела, нали, на какъв фон стои. Тя беше просто контурно осветление, без да изгаря модела или да създава прекалено голям контраст между него и фона, а чисто и просто един много лек контур, за да отдели малко допълнително модела от фона. Докато основната светкавица, тя си беше на нормална сила, нали, така че обектът същевременно да е много добре осветен. През цялото време снимах с две светкавици. Мисля за в бъдеще да пробвам и някоя фотосесия само с една, защото ми е любопитно да видя точно какъв ефект може да се постигне с това. Но ключовото тук за, нали, малко по-такъв драматичен ефект на самите снимки беше самото разположение на светкавиците. Нали. Не сме разполагали светкавиците така, че моделът винаги да е перфектно осветен от всякъде, въпреки че като видите снимките, той е перфектно осветен, но има и някои сенки, които така минават, така че да създадат малко повече дълбочина на кадъра и той да изглежда една идея по-интересен и по-драматичен. Реално в студиото
имаме страшно много осветление в момента. Имаме този Keylight, с който в момента осветявам кадъра, който записвам, който е SL200 Mark III, доста силно осветление. Имаме 150, имаме 60, имаме двете светкавици, имаме всъщност още едно 60 ватово, което пък е на батерия. Така че осветление да искате. Стативи има бол. Деца вика, ако дойдете да снимате, винаги имате необходимото осветление, с което да си осветите кадъра повече от добре. Това е за сега. Надявам се кадрите да са ви харесали, надявам се и видеото от фотосесията да ви е харесало, защото беше изключително забавно. Научихме нови неща, направихме нови яки декори, които все още можете да се възползвате от тях и да си запазите час в студиото, да дойдете да снимате. Така че това е, хора. Очакваме ви. Това гигантско сърце очаква вас и евентуално половинката ви, ако решите да се снимате с нея, и четвъртинката ви. А вие през това време може да лайкнете видеото, да се абонирате за канала, да го споделите с приятели. И това е. Айде до скоро. Чао! Hello. Hello. Hello.